Малката Божия Горголица Дейвид Уикерсън 1 юни 1984 г. Окоръжително послание за тези, които страдат. Моля да ми простите за това, че споменавам някои лични борби, но трябва да ви разкажа за някои проблеми, които имахме напоследък и да споделя уроците, които научихме от тях. Семейството ми и аз току-що преминахме през най-големите изпитания в живота ни. Болестите ни заобикаляха от всякъде. Най-големият ни син беше дошъл от Дедройт да се възстановява от изтощителна болест, която го остави с много малък брой бели кръвните отца. Бебето му, Ашли, нашият внук, също се разболя и леко кървеше от вътрешностите си. Брандън, другия внук, жестоко плакаше сове, докато доктор не откри инфекция вътре в хото му. Беше сърцераздирателно да го гледа човек как страда, без да може да каже къде го боли. Двете ни дъщери също страдаха. Брат ми, който работи с мен, откри, че има петно на белия дроп и беше опериран. Ген беше закарана спешно в болницата за шестока болка и беше диагностицирана с лупус. По време на цялата тази болка и страдание, в мънечен мошедник се опита да измами служението ни. В непрестанните ни усилия да ограничим разходите, ни обявихме една къща за продан. Хваляйки се, че е милионер, този измамник ни даде една сума пари предварително, казани, че е бивш агент на ЦРУ от наркодело и че трябва незабавно да премести семейството си, за да ги предпаси. Позволихме му да се нанесе в къщата от състрадание. Чекът му се оказа без покрити. Втория чек също. Междувременно той напълни къщата с скъпи мебели, а чековете останаха без покрити. Открихме, че човекът мамеше хората с къщи и спестявания, вероятно беше опасен. Научихме, че Фебере знае за измамната му дейност. Беше много мъчително, когато през следващата седмица се опитахме да го изгоним и да върнем мебелите на търговците, които бяха бесни. Страхувайки се за сигурността на семейството си, аз ги изнесох на мотел, докато изгоним измамника. Беше ужасно преживяване. Мъжът никога не е работил за церио, Той беше патологичен лъжец и измамник от много време. Нямаше една сутинка също така. Сприятелихме се с него, молихме се за него, оказахме му голяма добрена, а той не се е подигравал през цялото време. В момента той поща е глоби на държавата и най-вероятно ще прекара в затвора дълго време. Бог ни избави от плановете му. По време на всичките тези болести, страдания и психически тързания, аз се затворих в молитвената си стачка. Паднах по лице пред Бог и плаках. Чух се да викам: О, Господи, аз съм в голяма бъркотия. Какво става? Какво става? Бех объркан и си мислех. Взех си една година почивка, за да се моля и търсе Господ с цялото си сърце, а я докарах до най-голямата бъркотия в целия си живот. Толкова много хора страдат днес. Знам, че семейството ми и аз не сме единствените хора, които страдат и трепят големи нещастия. Получавам сърцераздирателните писма на вярващи християни от цялата страна, които в момента преминават през най-големите изпитания, които някога са виждали. Толкова много хора са болни от рак. Никога до сега не е имало толкова много наранени след разводи с партньори, които си тръгват от къщи и оставят брака си. Никога до сега не е имало толкова много хора с финансови проблеми. Никога не е имало толкова време на изпитания, объркване, болка и дълбока скръп. Най-възлюбените Божи деца преминават през очистващ огън, каква голяма истина е това? Много са незгодите на праведния. Също така е истина, че Бог ги избавя от всички тях. Псалм 34.19. О, Господи, нуждаем се от милост и благодат. Започнах да се моля точно с тази молитва. Господи, Ти ни каза да дойдем смело пред трона Ти на благодат, за да придобием милост и благодат, които ще ни помогнат във време на нужда. Имаме нужда от милост. Има ли някаква надежда за някой от нас в това време на изпитание без милост от Господ? Моята небрежност доведе до неприятностите с измамника. Трябваше да бъда по-разумен и внимателен. Голяма част от страданието можеше да бъде избегнато. Все пак знаех, че Бог някак си използва това преживяване, за да ме научи повече за любящата му милост и благодат. За момент питах Господ за проблемите и цялата бракотия, защото е позволил на измамника да ме постави в такова изпитание, когато се бях молил гореще за Божието ръководство. Защо имаше толкова много болест и болка в семейството ми? Защо беше физическата болка в собственото ми тяло? Какво правим ние като вярващи, когато врага налети като потоп, когато се окажем в ужасна бъркотия? Защо трябва онези, които са толкова дълбоко посветени на Христос, да преживеят такива необичайни изпитания? Аз не знам отговора на всичко. Знам, че праведните също страдат. Знам, че много вярващи хора, които слушат това послание, също страдат и се чудят, защо трябва да преживяват толкова болка и страдания. Точно когато заемеш мястото си в най-святото място, откриваш изпитания непознати за унези във външния двор. Гурголици Бог ме преведе през всички тези страдания, за да ми покаже тайната надежда на Давид. Той ридаеше и се оплакваше, чудеше се, защо Божият няв се надигаше срещу него. Той звика към Бог да изтегли ръката си от пазвата си. На него му се струваше, че Божиите врагове взимат контрол. В това си очияне Давид се моли. Не предавай на зверовете душата на гурголицата си. Не забравяй за винаги живота на твоите немотни. Псалм 74.19 И аз като Давид започнах да виждам себе си като малка гурголица, обградена от капаните и клопките на зверовете. Молих се. О Господи, аз съм просто твоята малка гурголица. Крехка малка птичка. Не ме предавай на схемите на злите. Избави ме от всички тези капани, с които Сатана е обкрадил пътя ми. Как само ме окоръжи това да видя себе си в най-трудните болезнени времена като малка птичка. Неговата посветена горголица, почиваща на обещанието му да ме предпази от ръцете на зверовете. Както правят и горголиците, така и аз плаках за присъствието на моя въздубен. Представих си Христос, идващ към мен под формата на гълъп или горголица. Неговета свят дух, разкриващ ми постоянната му любов и грижа за мен. Колко неизразимо е само това, че такъв велики величествен Бог ще се загрижи за нуждите ми, Немалка малка гургулица. Не се ли спусна той върху Христос като гълъб след крещението му? Гургулица. Гургулиците са описани от поетите от всички векове като символ на любов и вярност. Шекспир написа, хванати за ръцете бързо идваха като двойка влюбени гургулици. Хенри 6, час 1. Също и така се сливат гургулиците, че никога да не се разделят, троилайки си да трето действие. Гурголиците имат само един партньор и са верни един на друг. Те плачат при отсъствието на другия. Така че е изключително утешаващо да открием, че Давид ни опроличава на тези посветени гурголици. Божи дете, преминаваш ли през трудни времена? Има ли страдания в дома ти? Боли ли те? Объркам ли си понякога поради жестокостта на всичко това? Помни, ти си малка гурголица на Господа, той никога няма да те предаде на звяра. Той ще те избави от всяка клопка на врага. Той ще ти покаже колко посветен на теб, когато се нуждаеш от него. Той до теб по всяко време, като гълъб, шепнеш споделящ любовта си с теб. Христос и ти, Христос и аз горголици. Нека придойдат потопите, нека мъките на смърта и болката ме пробудат, нека клопките и капаните ме открадят. Аз съм малка Божия горголица и имам обещанието му да ме пази, да ме освободи и да ме обича за Соломон, говорещ за Христос, каза Очите му умити в мляко и като прилично вложени скъпоценни камъни. Са подобни на очите на гълъби при приводни потоци. Песен на песните 5.12 А за църквата Божията възлюбена пише Но една е гълъбицата ми, съвършенната ми. Песен на песните 6.9 Ние сме само едно нещо в Христос. Неговата гълъбица или гурголица. Връбчето пада на земята, но не е гурголицата. Неговата горголица е зеницата на окото му, пазена в двънта на ръката му, в безопасност и насигурно в любовта му. И най-хубавото от всичко – Господ ни е освободил от тревогите и е доказал вечната си вярност към нас. Преминали сме през всичко радостни и в абсолютна почивка и вяра в силата му и любовта му. Връгът не би могъл да ни нарани. Насилие – ключът към съда. Един сън за сигурността на Божия народ, когато изригне насилие. Бих искал да ви разкажа един жив и стряскащ сън, който имах напоследък, въпреки че не вярвам много в сънища и определено не виждам никакво теологическо значение в тях, така ли иначе Библията говори с стари хора, имащи сънища. Този сън така ме ефектира, че се събудих зашеметен и тресящ се. Запомнил го и ме накара да се разтърся в Божието Слово за смисъл му. Преди да споделя съня си, ми се иска да предупредя слушателите, че никое видение или сън не могат да имат абсолютно никакво значение, ако не са според Божието Слово. Ако въобще има някакъв смисъл в който да е сън, това може да е само в съгласие с това, което вече е разкрито в Божието Слово. По-голямата част от моите сънища, по-голямата част от всички сънища са безсмислени, но специално този поне за мен е изключение. Ето го и сънят. Вървях по улиците на голям град Позалес. Всички хора, които минаваха, бяха облечени като панкари държаха се като хомосексуалисти и лесбийки. Изведнъж навсякъде изригна насилие. Целият град обезумял от Всички бяха въоръжени с тояги, ножове, вериги, бухалки за бейсбол, пистолети и всякакви възможни видове оръжия. Хората подивяха, не се един на друг, тук отилиха се едни други с бухалки и тояги. Банди мотоциклетисти минаваха с висока скорост, веещи тежки вериги, повалящи минувачи на земята. Нито един човек не стоеше спокойно. Всички бяха обезумели, всички кълняха, удряха, ритеха, въртяха се. Очите им бяха пламнали от омраза и страх. Животните подивяха от духа на насилие. Кучетата лайха и започнаха да се хапат едни други, котките крещяха и се драскаха. Около една дозина полицейски коне подскачаха на около ритещи и цвилищи и се понесоха към мен през глава. Откочих към една ограда, едва избегнах удара. Стоях зад оградата скрит, Ужасено наблюдаваш невероятните сцени на насилие, кръв и убийство пред очите ми. Никой не играеше комари и не пиеше. Никой не прелюбодействаше. Нямаше наркотици или гей -парати. Имаше само насилие. Всеки беше пометен от дух на дива нездържаност. Помня, че извиках към Бог. О Господи, това е Содом. Всички са обезумели. Ти унищожи земята заради такива. Съдът трябва да дойде скоро. Чувството за предстоящ съд беше съкрушително. Демоничният дух на насилие беше толкова потискащ, че едва дишах. Започнах да бягам от града. Бягах колкото ми държаха краката. Мислих си, трябва да изляза от територията на Сатана. Това е последният по част триумф сред робите му. Сатана напълно контролира хората си. Дяволът най-накрая се е разкрил и духа му е изригнал в сърцата на неговите деца. Трябва да се махна. Вече излязал от града, аз се почувствах като избягали от Содом Лот. Градът беше изпепелен, потънал в насилие, убийства и кръвопролитие. Крясъците, писъците на омраза и болка заглъхнаха, като се удаличих. Стигнах до един риф и осъзнах, че се намира на високо плато. Погледнах надолу и ведях огромна долина с река, която минаваше през нея. За мое очудване аз видях, че дорината и заобикалящите хълмове бяха покрити от армия, от ограбени хора под съвършен строй, маршируващи към реката, за да бъдат кръстени. Първото ми впечатление беше... Господи, това трябва да са последователи на Мун или на някой друг култ, защото не са облечени в бяло. От тогава чух сладкия рефрен на тълпата, тънаникаща си Алелуя. Тогава разбрах, че това са Божи хора, които все още не бяха прославени, но се приготвяха за това. Какъв голям контраст беше това? Зад мен имаше хаос, объркване, страх, насилие, безнадежност, сатаниско опустошение. Пред мен уверена, тиха, убедена армия в съвършен строй, отиваща към водите на хвалението и поклонението. Тази спокойна мирна армия изпитваше толкова голям мир, беше толкова равнодушна към насилието и яда наблизо. Нито един войник не наруши строя. Никой не е мръдна от мястото си. Беше абсолютно съвършен ред, абсолютен мир и небесна тишина. Това беше величествена гледка. Погледнах назад към горящият кипящ град и почувствах една ръка да ме побутва. Малък гласец каза. Отиди долу при ръката и извике високо. Насилието е ключа към съда. Насилието е ключа към неговото идване. Часът дойде. Това е. Събудих се с този вик на си. Насилието е ключа към съда. Насилието е последния знак за неговото идване. То скоро ще стигне критичната си точка. Ще избухне насилие в цялата си ярост. Седнах в леглото и не можах да се ориентирам. Все още ли сънувах? Къде бях? Колко реално беше всичко? Нищо общо с другите сънища през живота ми. Олюлях се, докато ставах от леглото, все още не бях в пълно съзнание. Разтърсих се, бях буден, но не можех да се отърся от този сън, както бях направил с много други. Минаха две седмици, а все още не мога да се отърся от него. Гледките и звуците на сатанинското насилие винаги ще останат в мен. Гледката на армия, сигурна и спокойна по време на несимночески бунт и смут, никога няма да бъде събравена. Какво означава този сън? Една дама ме чуда да споделям се нас и след това дойде да при с онова, което тя нарече тълкование. Аз се прекъснах. Няма нужда от тълкование. Това беше просто Божия начин да събуди сърцето ми за реалността, за онова, което се случва пред очите ни. Насилието е ключа. Последният знак, точно преди Божия съд. Така беше и в дните на Ной преди потопа. И земята се развърти пред Бога, земята се изпълни с насилие. И Бог веде земята, и ето тя бе развъртена, защото всяка твар се обхождаше развратно на земята. И рече Бог на Ноя, краят на всяка твар се предвижда от мене, защото земята се изпълни с насилие чрез тях. Затова ето, ще ги изтребя заедно с земята. Бития 6, 11, 13 с изключение на Ной семейството му, останалата част от човечеството се беше развратила и предала на безнравственост и беззакони. Човечеството беше станало жестоко, безотговорно и алчно. А злите хора се превърнаха в ексхибиционисти, парадираха с извратеността и корумпираността си пред самото лице на Бог. Колкото повече ги предупреждаваше Бог чрез духа си, толкова повече им се усилваше апетита за насилие. Насилието е нажежена до червено поход. Всяко дело на плътта, когато се нажежи до червено, се превръща в насилие. Помислете за 17-те дела на плътта, споменати от Павел в Галатяни 5.19.21. Какво е прелюбодейството и сводострастието в крайната си точка, ако не садомазохизъм? Ужасна форма на насилие. Магиосничеството в крайната си фаза е убийствени жертвоприношения и кръвопролития, както може да се види около идолопоклонническите отари на влава на подената кърмил. Гняв, боричкания, размирици, омраза, пиянства и други до една са форма на насилие, до една са неконтролируеми, когато достигнат връхната си точка. Ами абортите, това не е ли насилие в неотвратителната му форма, а не какво ще кажем за 55-те войни, които се водят в този момент в цял свят. Какво е това, което се случва в Ирландия, Иран, Ливан, ако не насилие? Това е религиозна омраза в крайната и фаза. Помислете за Содом. Бог не изпрати съда, когато тънеха в Содомия. Нито пък настана стана съд, когато злите тълпи се изпълниха с поход към посетителите ги ангели. Съдът дойде, когато похота на жителите на Содом се превърна в насилие. Те подивяха, опитайки се да разрушат къщата на Лот, приготвяйки се жестоко да изнасилват и убиват. В този момент Бог се намеси, за да ги унищожи. Къде бихте казали, че стои Америка днес? Бихте ли казали, че страстите и похотите ни са стигнали върхната си точка? Повече от един милион деца бяха убити миналата година в тази страна. Не е далеч деня, в който тези, които наистина обичат Господ Исус Христос, ще трябва да се отърват от телевизорите си поради неопасилното насилие и кръвопролитие. Повечето холивудски филми, които се произвеждат днес, вече не включват секс и изневери. Отишли се по-далеч към безчувственото насилие. Една холивудска звездица каза, че не се възбуждала от секс, ами от кръв и насилие. Аудиторията бурно и ръкопляска. В този момент в големите градове порнографските киносалони прожектират почти непрекъснато. Измъчени мъже и жени сядат в тези мръсни киносалони, възбуждайки се докато гледат как усъкътяват животни. Голямата underground сензация в нацията е човешки жертвоприношения и осъкътявания заснети в Африка и Азия. Човек, който е запознат с това, ми каза, че хората плащат скъпо, за да гледат частни прожекции на този вид филми. Те се възбуждат сексуално от кръв и смърт. Възлюбени, какво стана с това общество, че вече милиони хора се трупат да гледат филми, които прославят кръвополитието и насилието? Какво стана с благоприличието, с старомодните ценности, с сцените на нежна любов, държането за ръка, разходките по тулна на светлина? Тълпите вече свиркат и аплодират на такива неща. Жадни се за демоничното, за грозното, за ужасното. Това трябва да е поради демонично обладаване, иначе не виждам как толкова много хора биха се обърнали към подобни адски ексцентрични дейности. Изключваш ли телевизора, когато видиш насилие? Седиш ли пред телевизора и пиеш ли, докато гледаш престрелките, пробожданията с нож, кръвопролитията и убийствата? Свикваш ли с всичко това? Изтощава ли те бавно? Или тропваш с крак и казваш, стига толкова? Очите ми няма да се мърсят с такава демонична мръсотия. В този дом повече няма да се гледа насилие. Тъжно е, но повечето християни вече не гасят телевизора. Свикват с това. Затова толкова много Божии хора стават безчувствани за гласа на Святия Дух. Те вече не чувстват скрипта на Духа поради насилието и жестокостта. Възможно ли Духа на дом вече да е дошъл върху нас, заслепявайки ни, приспивайки ни, така че вече да не можем да разпознаем последния час преди съда? ставаме ли безчувствени за това? Все повече ставаме като Валтасар и тълпата му, които се забавляваха и пиеха в последните си часове на тази земя. Докато медианите и персите проползаваха неочаквано, за да прешкосват и убиват насилствено, цари и предворните му се опияняваха с алкохол. Съдът беше на самия прак, а те не го знаеха. Така ли сме и ние? Гледали ли сте някоя видеокасета, издадена от рок-групите? Пускат ги най-вече по кабел и е невероятно. Това е смес от болно насилие, безчувствено кръвопролитие, демонични обреди, странни действия, родени в самия ад. Джон Денвър, певецът, предупреди с много думи. Хората не разбират ли какво се случва? Не разбират ли, че е само насилие и вредна ярост? Защо американците не правят нещо по въпроса? Това вече излиза от контрол. Страхувам се да се помисли какво ще бъде след няколко години, когато всички деца, които са задръстили мозъка си с всички тези гледки и на насилие, станат възрастни. Насилието се превръща в начин на живот. Губи се всяко чувство за правилното и неправилното и има по-малко уважение към живота. Помислете за това с какво трябва да живеят нашите деца. Непрестанна престрелка от убийства, изнасилвания, злоупотреба с деца, масови убийства, самоубийства и покварено омраза. Без Божията благодат и милост, бъдещето е безнадежно. Пророчество. Скоро насилието, което кипи точно под повърхността, ще изригне в размирици и голямо кръвопролитие. Ужасният конфликт е неизбежен между неверващите черни и евреите. Черният мусулмански лидер в Чикаго разрява черните хора, призовавайки ги да се вдигат и да убиват евреи и бели. Той заплаши, че ще убие Чикакти журналист. Пресата изглежда се страхува да се изправи срещу всички заплахи. Съпълнените сериали от радни следове ще започнат да включват насилие, панкарски ценности, изнасилвания и убийства. Те вече няма да бъдат за разбите семейства, изневери и прелюбодейства. Вместо това ще има сцени на кръвопролития, яростни убийства, жестока изнасилвания и пробождане с ножове. Това вече се случва. Тинейджерите се бунтуват и ще дадат отдушник на натрупаните разбите надежди. Не сте ли чели всички репортажи за това как деца убиват родителите си? а в големите и малки градове на страната тинейджерите извършват самоубийства в застрашителни размери. Аз от доста време предупреждавам за това скорошно избухване на насилие, размиреци и обери. Изглежда предупрежденията ми не се чуват. Но отбележете си думите ми. Ние сме на прага на това да видим избухване на ужасна вълна насилие, такава каквато до сега не сме виждали в тази страна. Множество невярващи американци ще се предадат на дух на насилие и ще бъдат докарани до луда невъздържаност. Чашата с беззаконието е пълна. Връхната точка на насилието ще я накарат да, да прелее, предизвиквайки Бог да изпрати съд, за да не би сатана да унищожи обществото. Бог няма да позволи на сатана да докара пълна анархия в света, преди да се постанови съда. Слава на Бог за мирните свети! В си видях армия, която отказа да развали строя. През цялото това зло и жестоко насилие те бяха необезпокоени. Те отиваха надолу към живите води на хвалението и поклонението, идвайки от другата страна на реката със съвършен мир и почивка. Те са изкупените от Господ, на които им е бил даден мир, който никой ум не може да схване. Но кротките ще наследят земята и ще се наслаждават с изобилен мир, казва Псалм 37.11. Юю видя армия от силни мъже и каза Те тичат като юнаци. Като военни мъже се качват на стената и маршируват всеки в пъти си без да разваля редовете си. Юю 2.7 Божиите хора няма да излезат от строя. Нито ще бягат от страх, защото те знаят, че са насигурно под скъпоценната кръв на агнето. Те знаят, че въпреки всичкото насилие и гняв на хората, тялото крестово на земята е в отлично здраве и става все по-силно всеки ден докато всичко земно е разпръснато и земните правителства губят контрол, църквата на Христос е здрава и непоклатима. Спектърът от опустошителното насилие и потенциалните разрушения ограби от човечеството от мира и сигурността му, като по същото време Бог води хората си в най-великия част на почивка и сигурност. Докато невярващите плачат за мир и сигурност, Божите избранници днес притежават велик мир и абсолютна сигурност. Божите хора, които почиват в него, могат да кажат като псалмиста Давид – ако не беше Господ с нас, когато се надигаха човеци против нас, тогава те биха ни погълнали живи, когато и им пламнеше против нас. Тогава водите биха ни потопили, пороят би преминал върху душата ни. Тогава надигнатите води биха преминали върху душата ни. Благословен да е Господ, който не ни предаде в зъбите им като лов. Душата ни се избави като птица от примката на овците. Примката се струши, а ние се избавихме. Помощта ни е в името на Господа, който направи небето и земята. Псалм 124 Внимавайте! Докато гледате и слушате новините всеки ден пълни с ужаси и насилие, не позволявайте на това нито за момент да помърчи видението ви за славна църква, което се издига от руините и смута, за да вземе надмощие и власт. Свято, опростено, отпочинало тяло, придържащо се към главата Христос, се открива ден след ден все по-ясно. Става все по-обозримо това победоносно тяло, сгъващи духовните си мускули, започващо самите сили на Сатана. Прогнозите за Христовото тяло са невероятно славни. Нищо, което този невярващ свят прави, не може да го притесни сериозно или да промени намеренията му. Тялото Христово расте, въпреки всичкото насилие и корупция. Неговото тяло има собствена история, независимо от външното, от това, което е вътре или вън на света. Не трябва да предавате на съня ми голяма тежест, но трябва да чуете Божиите думи относно идващият съд. Ние сме призовани да внимаваме и да се молим, за да не паднем под съвременните изкушения. Бъдете разбиращи, будни и изпрете да гледате насилие. Но се радвайте! Радвайте се в Господа, че Той има хора, които растат в святост и любов, непоколебими и незасегнати от духа на насилие в този век. Насилствените върти на Ада никога няма да тържествуват над тялото на Исус Христос. Неговата възкресена църква.